Всъщност аз направих тази грешка, която доста хора са направили в 90-те години, които първо тръгват към окултното и дори към Дънов. Аз съм чел книги на Дънов, да. И всъщност точно за това, за не повтарят моята грешка, съм се ориентирал и точно да изоблича тези негови лъжеучения, които трябва да разберем, че са антихристиянски. Mm-hmm. Това не е нещо, което някаква малка заблуда. Всъщност проблемът при Дънов е, че това е всъщност New Age субкултура. Това е едно течение, което завладява все по-масово умовете на доста хора, включително от ученици, които почват да се интересуват от все пак по-важните въпроси, до хора, които те първа започват да търсят къде е истината. Всъщност това става като едно подводно течение, обаче мъртво течение. То носи като духовна смърт. Аз първо тръгнах към всъщност тези източни религии. Нали, това беше времето, когато се отвори България, така да се каже, към света. Падна Берлинската стена първо, след това тук и при нас ноември, 10 ноември, падна комунизма. Но това, което не падна, беше всъщност наличието на измами навсякъде. Те даже тогава се увеличиха. Просто защото намери се една ниша духовна, която бързо да бъде запълнена от всъщност точно тези източни религии. Нашия Дъно вече на патриотична основа също много почна да се печата. Всъщност това е най-печатания български автор. Може ли да се представите? 500 книги има, които са отпечатани в периода на 90-те години. И това е смущаващо, защото ние казваме, ето дали сме нещо на света. Вие бихте ли се гордели, ако дадете някаква бактерия на света, която е унищожителна? Няма да се гордеете, ще гледате да са... Да уведомим всички, че трябва да стоят надалеч от... Точно така, трябва да стоят надалеч от тая бактерия. Точно така. При Дънов не беше така, обаче напротив казахме, ето какъв велик учител. Използваше се точно тази дума учител, без да се разбира, че единственият учител е Христос. И това, което пак казвам, аз тръгнах към тези източни религии, но слава Богу, Бог ме спя на време. Защо спира някои хора на време, а други ги остава да се заблуждават? Защото това зависи от искреността на човека. Когато човек действително тръгне към, иска да намери Бога, той може да тръгва по криви пътечки. Нали, Бог остава даже в началото и някакъв опит да се придобие. Светия апостол Павел в началото тръгва против Христос. Но в един момент, именно заради неговата искреност, забележете, Господ се явява на него, въпреки че около него има и други хора. Пише, че единствено обаче светия апостол Павел е разбрал, че ето това е истинския месия. Това е срещу когото аз до сега се борих, но всъщност това е истинския Бог. Та мисълта ми беше, че ето при мен така се получи, че тръгвайки към източните лъжеучения, в един момент Бог ми даде да разбера, че истината е в православието. И то стана чрез една книга за свети Серафим Саровски. Тази книга пишеше православието е единствената истина. Когато това го прочетах, аз до тогава някои хора са ми казвали, християнството е истината, нали, не търси някъде, това е. Но когато прочетах от самата тази книга това изречение, това толкова мощно влезе в сърцето ми, че като огън изгори всякакви интелектуални търсения, всякакви духовни търсения, в този момент спрях, аз разбрах, че това е истината. Само една теза и... Една дума, едно изречение влезе като огън. Просто стои и до сега стои като огън. Че това е единствената абсолютна истина. Христос, това е абсолютната истина и православието е пътя към него. Това стана стремително на ранен етап от моето търсене. Не съм, нали, прекарал години наред в тези източни религии. Може би още в юношеските ми години, така да се каже, тази книга дойде при мен и промени изцяло и сърцето ми, ума ми. Тръгнах просто към монашеския живот. Така че на въпроса ви как стигнах до монашеския живот, реших, че ако действително Бог ми даде тази възможност, то най-пълното служение е човек да служи на Бога в молитва. И отидах на Света гора. 2002 година отидах на Света гора и там, слава Богу, намерих добри братя в Христа, добър учител в Христа, игумен Авроси, за който съм благодарен. Това е действително свят човек за мене. И така, слава Богу, че Бог ми даде пътя към монашеството. Това за мен е пълноценно служение. Не, че не можеш да служиш на Бога в света. Не, че не можеш навсякъде да му служиш. Но знаете ли, някой път, когато жаждата ти за молитвено общение е много голяма, то просто именно службата, богослужението, реда в манастир е такъв, че то отговаря изцяло на това желание изцяло да се посвети на Бога. Тогава, разбира се, намираш и подводни камъни. Намираш и това устрем, с който си тръгнал, не е чак бил толкова непокоматим. Почват да идват други мисли, ама аз какво оставих, а какво можеше да стане с мен в света, но това е една нормална борба.
Няма човек, който да отиша в манастир и никаква борба да няма. Това е пътя, който съм избрал и не съжалявам. Радвам се за този монашки път. Ще видите в него крайната гордост, докато човек може да достигне. Даже аз мисля, че не човек. Това само демон може да му внуши. Да казва, аз съм бащата. Нали, при 2000 години дойде сина, сега дойде бащата. Или пък да казва, моите крака мислят по-добре от вашите глави. Или пък да казва, аз съм навсякъде, нали, в растенията, в слънцето, звездите, навсякъде съм аз. Пък какво може да го говори? Или трябва да си, нали, за психиатрично заведение, или трябва вече тотално дявол да те обзел. Вече ти си абсолютно демонизиран. Това човек обикновено мога да го каже. Нещо това съм слушал. Говорил съм с обикновени хора, нали, мога да са заблудени, може, но такива неща аз не съм слушал. Това са документирани неща, нали, защото не говорим за нещо, което някой казал, пък друг бил чул, пък ти бил записал. Това са неща, които са записани от негови последователи. Това са негови книги, издадени от негови последователи. Та, на всяко цитатче пише откъде съм го взел. Нали, някой да не каже, ама той си измисля. Димитрий, нали, той много измисля, е, сега пак е измислял. Има ги цитатите. Всички книги ще сте прочели и всички това. Ами, всички не, защото то толкова отрова не мога да прочетеш. Да, не, не трябва, не трябва. Не трябва, да не бъде. Но това, което беше необходимо. Но основните неща сте ги видели. Да. И те са абсолютно дословно описани в книгата. Точно така. Аз съм прекарал часове наред в библиотеката на Софийския университет Свети Климент Охридски, за да търся точно тези цитати от негови книги, от негови последователи, които да показват, че той няма нищо общо с християнството. То това е проблема, че при него има едно теософско учение, което обаче, понеже споменава все пак и за Христос, споменава все пак и за светлина, за живот, хубави думи споменава, и това е като една реклама. Нали, знаете, на рекламата важна е опаковката. Опаковката като е бляскава и ти викаш, а, точно опаковката е хубава, дай силно и съдържанието. А много пъти опаковката е по-хубава от съдържанието. При него е една блестяща опаковка, обаче съдържанието никакво го няма. То е отровно на практика. Това е една пълна отрова. Ама аз съм се смял някой път. Аз мислих, нали, да, обаче там, дето говори за човечетата на слънцето, дето изпращали слънчева енергия и такива работи, да, то просто някой път ти става смешно. Не ти става даже и тъжно, ами то ти е смешно. Докъде да може сме да... Гори, да. Това е един много развинтен ум. Да. Но нека да видим точно този цитат, защото той е основополагащ. Той се възвеличава като Бог. Аз съм океан, в който всички води се отаяват. И моите крака мислят по-добре от вашите глави. Аз пак казах, че гордостта е любимия грях на дявола. Той с това започнал и с това завършва, с гордост. Иска поклонение първо за себе си като Сатана, знаем в невидимия свят, преди още свят да се даде. Той иска да бъде наравно с Бога, престол му да бъде наравно с Божия престол. И в край на времената, антихриста, който ще дойде, забележете, този антихрист също ще иска поклонение за себе си. Божествено поклонение. Значи той не иска приемно хора невярващи. Той иска хора вярващи, но да вярват в именно антихриста, и затова пише, че Сатаната ще даде цялата си сила на този антихрист. Значи антихристът е човек, но всъщност в него ще работи в пълна мярка именно този Сатана, за който говорим. То, затова казвам, че не е случайно, че такава гордост сатанинска има в творенията на Дънов, и тази сатанинска гордост показва сродство с кого? Не са смирените апостоли, не са смирения св. Йоан Рилски, който за себе си казва, аз нищо добро не сторих. Нали? Грешният Йоан, да, който да, тук заваря. Нищо добро не, нищо добро не стори в тази последна. Да. При него обратното, той всичко е сторил. Нали? Всичко той прави. Той даже го казва, рекламира се, вика всичко, нямате проблеми с мене. Ето, аз съм вашия велик учител, всеминният Христос, който съм на земята, проявявам мъдростта и делата в истината на Божията правда. Аз съм велик учител, всеминният Христос, който владе всемир, целият всемир, и сега съм между вас пътя. И това е изпълнение точно на думите на нашия Господ. Ами той точно казва, да, внимавайте, защото ще дойдат лъжехристи, лъжепороци, които казват, аз съм Христос. И пише, ще преластят мнозина. За съжение, пак казвам, кои обаче тръгват, нали, след него. Хора, които до някъде първо искат да нямат никаква отговорност за постъпките си, защото той искал ето това. Пълно подчинение, той даже направо казва, всичко ми се подчинява на мен. Но, значи, в един момент ти отказваш тази благодарувана свобода, отиваш при този лъжи учител, който, разбира се, има свидетелство, че той действително имал демонична способност за силна хипноза. Да, манипулация, хипноза. Точно така. И заедно с това астрологически там работи, окултни практики, с които ги, нали, затрупва ги с окултни практики, ти в един момент действително ставаш свързан от Сатана, без да го съзнаваш. Без да разбереш кога е станало това, ти в един момент си свързан. Невидимо. Невидими връзки са те обвързали. И много малко хора има, които от тази секта, всъщност на Дановисие, те са успели да се измъкнат. Много малко. Точно това
това е едно, тази вяра в предупреждение, фатализма, нали, фаталистична такава вяра, която всъщност ти се отнема това, което Бог ни е дал, свободен избор. То затова едни ще бъдат наказани, други ще бъдат възнаградени. Ако нямахме този свободен избор, то кой, защо трябва да бъде някой наказван, защо някой трябва да бъде възнаграждан? Ми то звездите така, определи така, станало ли така. Вижте колко важно е казал да не бъдем младенци в вярата, да не бъдем младенци по разум. Защото Господ казва, ако не бъдете като деца, не може да влезете. Вижте как тези две неща не си противоречат. Значи децата какви са? Невинни, добрички, там обидиш го, то след 5 минути пак те прегръщат, тате, там дай да отидем еди къде си. Забравя обидата много бързо. Значи в тези неща да бъдем като деца. Да прощаваме бързо. Чисто сърдечни, точно така, не гледаш на света с лукав поглед. Да не бъдем младенци по разум. Значи ето и ние не трябва да бъдем младенци по разум, да приемаме някакви лъжливи учения. Трябва да бъдем зрели по разум. Мъже трябва да бъдем по разум. За Дънов приема много ясно, Свети Йоан Богослов казва, той разбира се не казва точно за Дънов, но казва за всеки лъжеучител, ако някой не изповядва, че в плът е дошъл Христос, това е духът на антихриста. И ето, всъщност, този, който не изповядва, че идва в плът Христос, това всъщност е Дънов. Той казва, че това е вид несторианство, което всъщност той казва, че човекът Исус се единил с Божието Слово. Разбирате ли как това е чисто несторианство, в чист вид несторианство. Да. Той не казва, че Бог се е въплотил, че Бог Слово приема плът от Пресвета Богородица, той това не го изповядва никъде. Напротив, говори за някакви принципи. Христос бил принцип, а пък човек Божествен Исус страдащия. Принцип. Да, божествен принцип, който всеки може да го има този принцип. Е, сега пенка, като се, нали, вече земе се моли, и тя божествен принцип една става като Христос. Имате точно такива ностериански уклонения. За прераждането вече не говорим, това е вече New Age. Нали, там теософия и прераждане, това вече са New Age такива елементи, които обаче са много силни в нашето общество. За съжаление. Ами вижте, само ще ви кажа едно нещо, което много ясно показва, че това е абсолютно в противоречие с християнството. Ако имаше прераждане, нямаше смисъл от идването на Христос да побеждава смъртта. За тези, които се прераждат, нали, мислят, че има прераждане, то идването на Христа няма никакво значение. Хората се прераждат, той дошъл, отишъл си, какво значение има дали ще дошъл и кога дошъл и какво е направил. Обратното, ние, които сме християни, казваме, Христос победи смъртта. Той отвори дверите на Царство Небесно. Значи само чрез Христос, той затова казва, никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Защото той е победил смъртта. Ето кой побеждава смъртта, докато при тия прераждания, къде е победата на смъртта? Какво е направил Христос за тия, които вярват прераждане? За тях той е някакъв учител там, от рода на Буда, нали, Кришна, да, някакви учители там дошли, идвали, заминали си и това е, свършили си работа. Христос не е това, това е Бог, Богочовекът, който победи смъртта и чрез Него ние можем да победим смъртта. Затова и Свети апостол Павел, вижте каква е връзката обаче между Христос и нас. Които в Христа се кръстите, в Христа се облякохте. Ето го това обличане в Христос. Значи не е само историческо събитие. Дошъл преди 2000 години, тръгнал си, да свършил, довиждане, нали, ще се видим по-нататък. Не, той се облича във всеки един от нас и той е с нас, когато ние живеем с него. Когато се причастяваме, какво казва Господ? Да. Който не еде плътта ми, не пие кръвта ми, няма живот в себе си. Да. И който значи се причастява обратното, има Христа в себе си. Нали? Ето как се обличаме в Христа. Пак, Свети Йоан Златоуст изрично казва, когато се причастяваме достойно, ние се обличаме в Христа. И това обличане всъщност ни дава безсмъртието. Разбирате ли, не нашите добродетели. Ние може да имаме добродетели, те има добродетелни хора и сред примерно мюсюлмани. Сред будисти има добродетели. Безбожници има, които са добродетелни. Но нямат Христос, няма този, който им е отворил тази вечност. Тая безсмъртна, щастлива вечност. Като го няма Христос, нищо нямаш. Ако се спасявахме само с добродетели, той Христос няма нужда да идва. Ами да, спасявайте се, ето на, ти си добричък, спасявай се. Ти си още по-добричък, ти пък още по-добре. Не, Господ не казва така. Ама той Господ го казва това много ясно. Аз съм озата, казва вие пръчките. Ако не сте свързани с озата, нали, пръчките, казва ги хвърлят в огън. Да, нищо не мога да дадат пот и ги хвърлят в огън. Без него нищо не може. И точно така, така завършва. Без мене не може да правите нищо. Без мене не може да правите нищо. Това е истината. Много е важно това да го разберем, че всъщност учението на Христа за самия себе си, като пътя, истината и живота, това е пътя, това е истината, това е живот. Абсолютно противоречи на това учение на прераждането, което нищо не само не се говори за Христос, то въобще там не се говори за личен Бог, не се говори за това, че има ад, че има адски мъки, че има райско блаженство. Но за кого? За този, който е с Христа. Мисълта ми беше, това са основни разлики. Иначе аз отделно там, нали, съм говорил, че има много противоречия в самото учение на прераждането, защото представете си, след толкова много прераждане, човечеството трябва да става все по-добро. Показва, че Библията е права, където има просто, че точно така. Последното време хората ще стават все по-лоши и по-лоши. Ето това не са ли изпълнява пред очите? Точно на непослушни към родители, да, точно така. Наглед имат благочестие, но от силата му са отрекли. Нали? Това виждате също, че става, за съжаление.
жените, казва, ще почнат да приличат на мъже, мъжете на жени. Значи, вижте как при нас точно това става. И по облекло, а пък вече и по пол почва да правят разни извръщения, нали, да си сменят половете. Това, да, това вече това даже няма в кой да се говори, но Светион Златоуст го е привидял преди 1400 години, преди 1600 години. Забележете, една лукава подмяна на понятия. Европейски ценности, обаче не се говори за християнски ценности. И сега в момента партиите политически казват, ние сме за европейските ценности. Кои са тия европейски ценности? Те, ако са европейски, кажете християнски ценности ли са? А те не казват по-скоро това нещо. По-скоро не, точно така, по-скоро не. Обаче звучи добре да кажеш, ние сме за европейските ценности. Да, обаче в тия ценности по-влиза. Влиза това движение за хомосексуалната любов, че тя е даже легализирана, че трябва да се легализира. И въобще всички такива извращения, които всъщност това е тотално отречено, това не е християнско, това е антихристиянска ценност. То не е ценност, то е пагуба. Та мисълта ми обаче не казват християнски и нехристиянски ценности, а говорят за европейски ценности и съответно тия, които са против тия европейски ценности, трябва да бъдат гонени. Те не може да са така, как ще си ти против европейските ценности. Ами добре, тия европейски ценности, кой ги е измислил тия европейски ценности? Значи мисълта ми е, че това е една от поредните неща, които трябва да ни бъдат така като обица на ухото, да бъдем много внимателни. Знак, да, знак. Както и грях. Някъде чувате ли да се говори за грехове? Грях не се говори освен в църквата. Понятието грях го няма. Вече, примерно, тия избори, които правят хората, дори да са абсолютно погрешни, то се вижда, че са погрешни в много случаи, не се наричат грях. Ами той си има свободна воля, той има право. Значи, вижте, и детето вече има право да избира какво да бъде, момче или момиче. Може ли да си тинута? Едно дете, което ДЦК не може си намери правилния номер обувки, ти вече му казваш, че мога да решава дали да е момче или момиче. Въпреки това, масива и океана от мърсотия, който се излива върху душите на и малките, и по-големите, е толкова голям, че за мен е единствено като тези, ето, едно време християнските семейства са били като този стожер. За съжаление, вече и тези християнски семейства почват да се раздушават. Виждате, че сега разводите са повече от брачните съюзи. Значи, това, което едно време не е запазило като нация, дори по време на турското робство и като вярваш християнски народ, сам в момента и това го няма като стълб. Така че за мен е по-скоро ето като един малки апостолшите, това, което вие правите с тези програми, това, което всеки може да направи, вярващ човек, да се опита поне тези около тебе да ги по някакъв начин да им покаже, нали, ето, това е християнско учение, това е пътя. Но пак казвам, това е просто все по-смрачаващо се време. И той старец Аписий не случайно казва, че от телевизията казва като дяволска кутия. Това между другото Свети Козма и Тулийски също предсказва, казва в молитвения ъгъл ще има, казва, една кутия, а роговете на сатаната ще се виждат отгоре на покривите. Това го предсказва той. Тоест телевизията. Нали, антените е това, което роговете на сатаната, всъщност той това. И какво? Защо? Защото това училище е за езическия живот. Какво има по телевизия и интернети? Главно разпъство, насилие и общо взето езически начин на живот. Това има. Реално християнска програма трудно ще се намери. Тя е да се намери, тя е заглушена от всичко останало. Разбирате, това е като някакво малко цветенце, дето около него има само пусти такива работи. То даже не е пусто, то лошото е, че зловоние му. Съжение, всъщност точно обратното, той се подиграва на практика с таинствата, поиграва се с кръщение, подиграва се с светопришествие, което е още по-лошо. И общо взето, каквото има нещо, което е свято и примерно за църквата, ние знаем, че Христос е основал църквата, е казал, портите адови няма да и наделят. Съответно, най-големия враг, който Дънов чита в съвременното общество, е църквата. Той даже направо казва, да, действително, той за църквата нищо добро не казва. Даже напротив, казва, че нали, това, тя е изменила Христовото учение, тя не проповядва Христовото учение. Въобще много неща говори, които те на човек, който не е в църквата, те му харесват. Ще казват, да, ние знаме, поповете, те лъжат, да, нали, прибират подкупи там. Това на човек, който не вярваш, той много му импонират тия неща. Но ако ти действително си в църквата и разбираш какво получаваш чрез църквата, за тези таинства, за които вие говорихте, тялото и кръвта Христова, те не могат да станат на полето. Те трябва да станат в храм. Трябва да ги извърши свещеник. Свещеника се моли за това присъществяване на даровете. И именно това всъщност Дънов го тотално се опитва да го изличи от всякакви даже и желания на своите ученици да бъдат поне малко християни.
Всъщност той говори за приемотайнството пречещение, че Христос въобще нямал предвид тялото и кръв, своето тяло и кръв. Просто някакви алегории, сигурно. Да, точно така. Той всичко го разбира като алегория. Докато, напротив, Христос на Тайната вечеря казва: вземете и ящите, това е моето тяло. Пиете от нея всички, това е моята кръв. Значи Господ го казва, това съвсем ясно, няма тук алегория. И ние знаем, нали, това е преданието на църквата, че ние се причестяваме точно с тялото и кръвта Христови. Не са алегории, ние не приемаме алегории. Вие знаете ли, аз някой път като слънче от това, което той казва, имаш ясни думи на Господа, които са по даден предмет. Примерно, ето за свето причастие говорим. Те са толкова ясни, че трудно можеш да намериш някакво друго тълкование или някакво друго изяснение. В този момент обаче се намесва Дънов и казва: о, така ли, аз мога да ви намеря. И намеря толкова сатанинско, нали, тълкование, че даже се чудиш как му е хрумнало този човек. Аз не бих си сетил, нали, такива глупости да пиша като Дънов. Просто и да искам, не, ако искам, сигурно мога да напиша някакви глупости, но мисълта ми е, това е демонична работа, абсолютно демонична. Първо за кръщението, вика, да окъпеш детето, вика, то не е кръщение. Нищо особено. Нищо особено не е. Вика, знаете ли колко хиляди години му трябва там да се усъвършенства? С други думи, разбойника на кръста, колко години ще му трябва да се преврати там? Ето това да. Ами, ето това е лъжливо учение за преваждането, дето говорихме и дето питах ти. Това разбива всяко едно, сега на теория на преваждането. Но Господ ясно казва, днес ще бъдеш мене в рая. Не казва, ти трябва да още поне 10 преваждания. Ти така не мога да останеш. 10 преваждания минимум. Даже като те гледам, даже и 20 може. Господ казва, днес ще бъдеш мене в рая. Разбирате ли колко внезапна може и пълна може да бъде една промяна в човешката душа? И разбира се, това не става със всеки. Виждаме, че два разбойника са били. Бог не казва на другия също нещо. Не казва на другия разбойник и ти ще бъдеш мене. Значи има нещо, което е невидимо за човеците, но е видимо за Бога. Бог вижда неща, които човека не вижда. Вижда нещо, което се е променило в този разбойник, а в другия не се е променило. Затова съответно единия ще бъде с него в рая още днес, ама другия няма да бъде. Нито днес, нито по-късно. Единия го изповядва, единия най-вероятно се покаява искрено сърце. Той казва, аз съм правилно тук, значи това показва едно съжаление. Да, аз това покаяние, правилно да. Съм, да, точно и така. И се смирява. Смирява се, да, смирява се, да. Той е точно този кротък, смирен, беден духом. Точно човек. Така, в този момент той отговаря на това условие. Блажени бедните духом. Той в момента отговаря точно и на това условие. Да, така. Не той се възвеличава. А по-скоро е слаб и отстава всичко в Божията ръка. Точно така. Той даже не иска да бъде по някакъв начин спасен дори. Той казва, помени ме. Помени ме. Кога отидеш в царството си. Помени, Господи, кога отидеш в царството си. Помени ме е една смирена молба. Господи, ти знаеш по-добре аз какво представлявам. Оставайки се в ръцете на Бога, обаче получаваш много повече от Бога. Защото Бог не просто те поменава. Той казва, днеска ще бъдеш с мене в рая. Няма да казва, да, ще те помена, няма проблеми, ще те помена. Той казва, днес ще бъдеш с мене в рая. Значи, винаги това е при нашето общение с Бога. Много пъти аз така няколко път съм се молил за нещо, обаче после виждам, че Бог ми е дал нещо много по-добро. После, защото моята човешка представа една, а пък Божията е друга. И това, което за мен е добро, всъщност Бог знае нещо, което е много по-добро за мен. Забележете и светия апостол Павел какво казва за това, какво е всъщност Царство Небесно. Казва на човека на ум не е нали, първо, че око не е чувал, да. Око не е виждал и на човека на ум не е минало това, което е приготвил Бог за тия, които го обичат. Значи нещо много повече, отколкото може да си представим.